Аз я Стоименова от 10-я клас. От професионална гимназия по земеделие. Да, Стефан Цанов, град Кнежа. По коя дисциплина се включи в съревнованието? Английски език. Затрудниха ли те въпросите? Ами, да, имаш някои трудни въпроси, обаче се справих. Браво, щом си сред победителите, какво те мотивира да участваш? Ами, не знам, аз много харесвам английския език и го изучавам от малка. И заради това харесвам да състезавам. А можеш ли да посочиш някого, когото смяташ за народен будител? Ами, да. Петър Берон. Не, имам предвид някой твой учител, някой близък, който е съвременен будител. Да, госпожата ми по български език, както и нашата директорка. Какво би им пожелала по повод 1 ноември? Бих пожелала да са все така добри учители, да са живи и здрави. Това е най-важното. А на другите деца, които те първа в другите области в страната, ще се включват в цветна олимпиада, какво ще им кажеш? Да не се отказват, колкото и да е трудно. Участието също е важно. И да се забавляват. Това е най-важното.